Ники, равенство с Дукаджин елитния тим от Косово, не е този замачен напред. Доволен съм от старанието, станаха много хубави работи, особено през спорт по време, доминирахме, контролирахме играта. Трябва да вкараме положенията, които ги имаме. Имахме 2-3 100% положения. Така лек гол ни вкараха, върнахме един гол. Важно е, лошото е, че преди матча получих много нелепа контузия на Малев. На матча се засега на всичко окей, аз почвам, че се притеснявам, че тия контузии и проблем. От независи от нас обстоятелства. Пет човека по различни здравословни причини не участваха днес за двубоя. Това доколко те притеснява? Проблем е, защото на този етап така искам да имам по-дълбочина, защото се виждат, днес играха момчета, които играха по 90 минути, не са готови за 90 минути. Пет човека за Хебър са много. Старанието така от другите беше добро. С този матч прехвърляме така половината от лагера тук. Доволни си доволната от изпълненото като задача? Да, като когато бяхме планували, всичко ще изпълнихме. Само неприятното е с тези контузии, да може Жак Пикчава да минем с малкия дявол. Не може да се пребере България да направи магнитен резонанс. Ево Манев днеска на загревката стъпи на криво влезена. Томи Папазов има така една неприятна контузия. Едно душим и по-бързо. Каракашев, така вирусно заболяване. И стават 5 човека. Проблем. Това е проблем. Иначе от друго всяко на отношение съм доволен. И вчера си проведахме това, което бяхме запланували. Терените са добри.